Геах ли е да се работи в неделя или на празнични дни? Истината може да те изненада. Скъпи братя и сестри, случвало ли ти се да изпитваш вина, защото си бил принуден да работиш в неделя или на празник? Господ Исус каза: Бог е дух и онези, които му се покланят, трябва да му се покланят с дух и истина. Йоан 4 часа и 24 минути. С тези думи той ни напомня, че истинското поклонение не е външна форма, а състояние на сърцето. Има хора, които всяка неделя ходят в храма, но сърцата им са далеч от Бога. А има и такива, които дори докато работят или са у дома, се молят с любов и благодарят на Бога. И тази молитва му е угодна. Разбира се, Светото Писание също казва: седмият ден е ден за почивка за Господа, твоя Бог. Затова, ако имаш възможност, но избира само работа и грижи, забравяйки молитвата и общението с Бога, това не е правилно. Но когато помагаш на болен, грижи се за семейството си или вършиш добро за другите, това не е нарушение, защото Бог обича милостта повече от жертвата. Истинското поклонение не е тежест на закона, а свобода на сърцето. Когато работиш с чисто сърце и служиш на ближния с любов, ти вече прославяш Бога. Ако вярваш, че на Бога трябва да се покланяме с дух и истина, напиши коментарите: Господи, еви ми се. Искаш ли да разбереш по-добре Божията воля? Последвай връзката в моя профил, за да се присъединиш безплатно към нашата молитвена и обучителна група. Свещеник ще се помоли за теб и ще ти помогне да опознаеш Божието Слово, за да укрепиш вярата си и да подготви сърцето си за идването на Христос. Бог те призовава днес. Не пропускай Неговото благословение. Нека Господ благослови теб и твоя дом. Амин.